5 решения при вземане на вана или душ, ако сте със суха кожа. Ако кожата ви е суха, вижте тези 5 идеи за решение на проблема. Първо, внимавайте за температурата на водата. Може би се чувствате комфортно, но горещата вода не се отразява добре на кожата ви. Горещата вода ще отнеме влагата и омазняването от кожата ви, оставяйки я напукана, белеща се и суха. Използвайте топла вместо гореща вода и ограничете къпането до 15 минути. Второ, избягвайте пяната за вана. Вместо балончета за вана, използвайте мляко или овесени ядки на прах, които ще успокоят кожата ви. Трето, внимавайте за грешки при бръснене. Бръснете се по посока растежа на космите. И използвайте продукти с увлажняващо действие, съдържащи съставки като алоe вера и етерични масла. Четвърто, нежно потушавайте кожата, не я търкайте. Така, кожата ви ще може да запази повече от влагата. Пето, не пропускайте увлажняването на кожата. Никога не забравяйте за тази стъпка, така че открийте любим лосьон, масло или олио и го дръжте в банята. Препоръчваме ви Oil Therapy, подхранваща грижа за тяло с масло от кайсия от Биотерм. Нов, увлажняващ лосьон за тяло от Clarins. Или драматично различна, увлажняващ лосьон от Клиник. Открийте още продукти с грижа за кожата на най-добра цена на Strawberry Net, свежата козметична компания.